Нестинарството е като древна приказка. Толкова древна, колкото е Господевата сила. Но за разлика от всички приказки, които започват и свършват в минало време, в края на тази всички ние участваме по някакъв начин. Дотегнало на дядо Господ да се грижи за хората. Намислил да си намери помощник. Как да го избере? Наклал голям огън и дей мало момчета по света ги избрал. Искал да изпита кой ще му е най-верен. Казал им: който влезе в огънят да ми поиграе, ще ми стане помощник. Всичките се оплашили. Съде едно момче, Костадин се казвал, не се оплашил. Вляглало в огънят и взело да играе. Взел го за помощник Господ и като дошло време да се жени, пак така избрал мома. Наклал огън. Събрали се момите и рекал: коя ще поиграе в огънят? Една мома, Елена й било името, не се оплашила. Нагазила в жарта и затъпкала по нея. Събрал ги Господ и наредил за спомен ката година на денят им да се пали огън и да се играе по него. Турчине скоро ходеше, наред момите гледаше. На Янка глава кланеше и си на Янка думаше. Янкеле мъри хубава рачешле, Янкеле рачешле, у нас да дойдеш, рачешле, мое да станеш. За мен е, как да ви кажа, дава ми сила. Дава ми сила, за да съм здрава през цялата година. Просто вярвам. Вярата ме крепи. Това е. 100 години разлика имам с старата ни стенарка. Тя е 1886 родена, аз съм 1986. Точно 100 години разлика. Няма как да съм ги запомнила, но легендите, които се носят и които ми са предадени, истинските случаи от моите баби, информацията, която имам от тях, е много ценна и много искам да я предам на някой от селото. Надявам се моят син една година да ме последва, да тръгне по моите стъпки, че да има на кого да го предам. Това, което съм научила, това, което знам, музиката, традициите, това, което се прави, искам да го видя как се прави, защо се прави и така нататък. Искам да му го предам, защото знаете, че нищо не е вечно, никой не е вечен. Моя син е малък още, той е 5 годинки, малък. Мъчно ми е. Мъчно бе, че няма хората. Няма ги старите, не е това, което беше на времето. Не е. Тъжно е, селото обезлюдява. Жива само днеска. Само днеска. Този народ, който го виждате днеска, утре няма да го видите. Гарантирам ви. Тъжно ми е. Тъжно ми е, че Странджа е една от най-хубавите планини, най-тихите региони, най-чистия въздух, най-любящите, удивителни хора. Тъжно ми е, че обезлюдява. Много празни къщи има вече. Няма ги хората, които бяха на времето. Няма ги.
Странджа, най-мистичната, защото в нея има съхранен живот от преди ледниковата епоха. Наричат я живия музей на терциерна Европа. Общо 63 са запазените растителни видове тук от терциера, който включва промеждутъка от измирането на динозаврите преди около 65 милиона години до началото на последния ледников период, преди около 1 800 000 години. 7 от тях се срещат единствено в Странджа. Уникалната зеленика и прословутия странджански дъб, от който са запазени стотици дървета, надживели турското робство. Има находища на странджанското бясно дърво, дървовидната боровинка, лъжникът, колхидският джел, странджанското великденче и пухистото горянче. Има и оцелели безгръбначни животни от времената на последните ледове през терциера. В Странджа растат омайни билки, а изворите царят всяка болка. Древни светилища, долмени, параклиси и манастири има край всяко село. Светците като че ли ходят по земята, а силата направлява живота на хората. Никой не знае колко развити цивилизации са живели по тези места. За сега историята има данни, че най-старите обитатели в Странджа са били траките. Дали нестинарите са пренесли техните култове или изповядват религията на старите българи, науката още не е единна по въпроса. Сигурно е само, че нестинарството е с много древни традиции. По време на византийското робство то е било сериозно потискано. Нестинарите приели светиите за свои покровители, за да не им пречат да си спазват своите древни обреди, но не намерили пълно спокойствие. По време на турското робство нестинарството поема въздух. 17 странджански села попаднали в привилегированата област Хасекията. Мюсюлмани нямали право да се заселват в нея и дори да влизат с подковани коне, за да не безпокоят местните. Легендата свързва статута на Хасекията с болярска дъщеря на име Стана Ордовиза. Други я наричат Мара. Едни от най-красивите песни са посветени на нея. Когато турският султан Мурад завладял Балканския полуостров през 1359 година, той превзел странджанските крепости и обсъдил селището крепост Ордовиза, днешен Китен, в което живеела хубавата Стана. Султанът я поискал за жена, но девойката поставила условие. Колкото земя в родния край успее да обиколи на кон от изгрев до зале слънце, толкова селища да бъдат освободени от всички султански данъци. Мурад се съгласил и Стана поела с хвърковатия си кон. Жребецът се обливал в бяла пяна, а Ластана не спирала. Обиколила селата Ордовиза, Ургари, днешно Българи, Мързево, днешно Кондолово, Граматиково, Запърново, Стоилово, Бяла вода. Все нестинарски села, общо 17. Когато при вечер стигнали до залива, красивата ордовиска и конят й починали от преумора. Но султанът спазил думата си. От тогава заливът в Китен носи името Атлиман, конски залив, а областта, която Стана успяла да обиколи, нарекли Хасекия. Смята се, че прототипът на Стана Ордовиза е Кера Тамара, дъщерята на цар Иван Александър, която наистина се омъжила за султан Мурад през 70-те години на 14 век. Един от малкото й портрети е съхранен в лондонското Четвървевангелие. През 19 век нестинарски обреди е имало в селата Свети Стефаново, Аксиджим, Яна, Троле, Ургас, Кемер Бургас, Урумбегли, Ятрус, Пенека, Серген Велика, Чонгара, Бунархисар, Корудере, Колибите, Пиргополо, Маджура, Дерекьово. По волята на великите сили всички тези села са останали в пределите на Турция, а жителите им са напуснали бащините земи и са побегнали в Родопите и в северна Странджа след етническото прочистване през 1913 година. Геноцидът над тракийските българи жестоко е ударил и нестинарите. На времето ми е разправила, нали, на моят баща, майка му, че нейната майка била първата нестинарка баба Нуна, която са придошли от Турция. И тя също така, нали, играела. И легендата е такава, че когато, нали, били в Турция, турчина бил казал народа да са изсели, нали, оттам. Ако, нали, българка играе в огъня, в жаравата, хората ще бъдат запазени. Нали, няма да бъдат избити. И тя е дошло някаква сила, нали, и играла в жаравата. И хората от това село останали, нали, непокътнати. И турчина, нали, като видял това нещо, и бил искал да я оставил.
там. Обаче тя казала, че ако вика и ти вика минеш по твоя път, вика, дето аз съм минала, нали, в жаравата, вика, тогава вика ще остана. Обаче той не можел да мине, защото се подпалил и тогава, нали, вече освободил хората и казал, един човек да няма покътнат от това село, да си бягат към България. И са ги пуснали хората и тя била малка, 14 годишна била, когато дошла в България. Най-ранното известие за нестинарите от Петко Рачов Славейков, който през 1866 година във вестник Айде разказва накратко за нестинарските обичаи и игри в няколко села на Созополска епархия. Константин Иречек също споменава в книгата си за княжество България за нестинарството. Най-сериозните проучвания прави професор Михаил Арнаудов. Честни в мисълта си, искрени във вярата си, нестинарите не злоупотребяват със своето положение. Ни веднъж не е отбелязан случай на користолюбие, на груба материална заинтересованост и ако някои мошенници, за да постигнат пакостната си цел, се преструват на прихванати, като се вмъкнат между екзалтираните огнеиграчи, това не говори нищо против последните роби на религиозния си дълг. Нестинарите не са нито пияници и вулгарни лъжци, нито безнравствени пророци и всички обвинения в тази посока, поддържани от студени скептици или от зломислени хора, говорят само едно – колко малко са вникнали в религиозно-психологическите предпоставки на нестинарството някои наблюдатели отдалеко. Каква е тая сила, която е успяла да запази древния обред на нестинарите? Кои са нестинарите? И кой е свети Костадин Святокът? Той има ли сила над нас? Знае ли защо българите се разпиляхме днес? И може ли да ни събере отново в сакралното пространство на рода и родината? За първи път се сблъска с нестинарството 70-те години. Когато отидах в Българи, отидах по повод описване на мегалитните и скално изсечени паметници. Но неминуемо е, като отидеш в Българи, да питаш за нестинарството. И тогава за първи път се срещнах с хората, които са носители на това знание за света и вярата, че чрез обреда могат да хармонизират своя живот, живота на общността си и на цялата страна с космическите ритми. Всъщност отдавна в България няма истински нестинари. Тези, които играят сега, са нестинари от други села или са огнеходци. Трябва да се прави разлика между огнеходци и нестинари. За съжаление, в Българи няма в момента нестинари, но тя са, т.е. общността нестинарската, съществува, макар и вече доста крехка. Между Странджанското село Българи и голямата България има много прилики, но една от тях стои като буца в гърлото и те задавя. Това е тъгата по нещо като че ли завинаги загубено. От почти 50 години в село Българи нямат нестинар. Последната нестинарка, баба Злата Даскалова, спира да играе през 1964 година, а 6 години по-късно умира. С нея като че ли си отива и силата. Нестинарската общност, или както го наричаме в научната литература ТИАС, е родова общност на хора, които вярват, знаят обреда, знаят всички разкази, легенди около обреда и тя ги прихващат, т.е. от техните среди се раждат нестинарите. Тази общност преднася през хилядолетията обреда. Разбира се, има трансформации, иновации. Християнското наслояване е важно да се отчете, но тази общност е носител на вярата и обредността. И преди, и след 9 септември е имало опити
общността да бъде унищожена. И преди 9 септември имало една организация християнска Добри самарянин, която е охулвала нестинарството като дяволска работа. Апропо, това се извършва и от гръцките свещеници, тъй като има и гръцко-говорящи нестинари. Те са изселени 20-те години в Северна Гърция. И от българските свещеници. След 9 септември натиска е от комунистическата власт. Това, което са правили, е да изключват децата на нестинарите от училище, въобще да им създават трудности. Играели са тайно понякога, но обреда, въпреки научния интерес към него, е потискан. Баба Злата Нестинарката и малкото пионерче. Дали мъдрата жена е виждала как светът на вечното е прояден от идеологията на Антихриста? Дали е била непоносима болката, която усещала тогава? Ще мине време, твоята внучка ще порасне. Ще научи защо краката ти не изгаряха в жарта и ще запази топъл спомен за теб и за своеобразната поезия на твоите нестинарски игри. След експедициите, в която бях и аз участник, странджанските експедиции за изучаване на културното наследство, всъщност тогава мога да кажа, че хватката на властта се отпусна, макар че не им беше приятно. Съжалявам, че в такава обстановка, в едно светилище на науката, да снимате този тъжен филм, бих казала. Но си личи, че е много хубава постройка на училището Христо Ботев, така се е казало. И да обърнете внимание каква красива мозаика само, с много удобни помещения. Като продължиме това някога, в дъното виждате голям физкултурен салон. Е било. Тя е масивна сграда. И тук на Турии. Виждате здравите колони, но събран багаж. Качваме се на по-горния етаж, на втория, където се намират класните стаи. Покрива започва вече да се руши и птичките гнездят, разбити са прозорците, но все още може да се види колко хубаво е било училището. Това е само училищният коридор и са наредени всички класни стаи. Бих ви показала една от тях. Погледнете покрива. Черната дъска все още стои с написания урок. Тези деца, които са учили в това училище, възрастни хора са, с много така тъга разказват колко хубаво е било в новото училище. Как вънка всички се събували с пантовки и терлички, са влизали, училищните прислужници са ги посрещали, с запалени печките вече отоплили помещенията и учителите
с драгост и желание са очаквали своите ученици. Това са техните собствени деца. Ето гущерче. В 1957 година залучиха първия начин. Това випуск. 1957 година това бех аз. 1958 завърших. И то е строено това време. И някъде към 100 деца имаше. Всичко бе учено, имаше много и бяхме смесени паралелки, ако става въпрос, но много деца има. Просто като стана един срив изведнъж, тук особено тия учители и помогна и един втори секретар на партията, беше това Джапунов. Те бе приятели, близки и срина тук селото да направят тия, да са учители в Мичурин, защото се бяха направили къщи. А иначе той пак ще се закрие, като кости по-късно, а чак 80, 90, 80 и коя година по-късно. Прави сметка, читалището, когато дойде да питат, не можа да й побере. Той беше направено вече с столовец, с всичките училища, старото училище. И стана там двама-трима, от тях имам, дали има жив, има май. И един е тук, това е как, което го правите, вика, е по-грозно от турско робство, вика. Аз вика, няма да си дам децата и друг няма. И другия ден ги вика в Бургас. И добре, че беше, ти казвам аз тогава, окръжен съветник Никола Костов. Той беше един мой близък приятел също. Баща ми, защото беше един от основателите на горите. Той отиде и ги освободи. Младите хора вече така направиха, на комунистите ще каже, а пак да не изселиха. Тук имаше много хора, тук имаше много младеж. Аз бях с 50-местен автобус и по средата, изпълнен с деца, карахме за Царево. И ги връщахме вечер, ги връщахме тук. И в старото, и в новото, всяки клас си имахме лехи. Нали, отглеждахме, примерно, боб, лещи и такива. Учеха на нещо хубаво. Така беше. Ама всичко замре, отиде. Йовно, как мислиш, дали това се отразило на изчезването на нестинарките? Да. То се обезлюднява вече. Последните години, когато идват, моляха нестинарките и пари ми дават, те някак си без мирак вече. Не иска, нали? Те на тая баба Злата помнят, че тук предлага и 4000 лева при Байтошева. Отказа парите, не взима парите и не игра същата година. Не игра. Я кажи ми, облачеле бяло, откъде идеш, къде си ми летяло, не видя ли Значи можеше да дойде година и да не влязат в огънът. Само запален е огънът и те боколят наоколо, да, с иконите. И не им ми позволява празникът, примерно, Свети Костадин, Света Елена, не им позволява да влязат вътре, така и не влизат. Защото те трябва да мине Свети Илия с конят и да носи водата, да сипва и те да вървят с нея. Това не е концерт по желание, както ми казва, примерно, Светица. И така, имаше случаи такива. А играеха понякога на двата празника. И на Свети Костадин на 3 и на 4 Света Елена. Те не са в един ден. Ние тук, примерно, 3 ни е Свети Костадин, на 4 Света Елена. Тогава всъщност за първи път и разбрах, че самата игра в огъня не е най-важното нещо за нестинарите. Да, това е една кулминация, но най-важното е да се спазва точно обреда и да се отдава почет на Свети Константин и Елена.
както и на другите нестинарски светци. По това време, 70-те години, беше жив и обреда, нестинарския обред към свети Илия. И те го изпълняваха отново, без да има кой да влезе в огъня. Това е важно да се каже, тъй като нестинарският календар е целогодишен. До наши дни останало само играта на голямата язма в деня, в неделята преди свети Константин и Елена, и самия Константин и Елена, обреда. Една година баба ми каза така. Един неин племенник дойде в тях на гости. И вика, Лелю, нали, аз ще докарам утре, нали, хората, нали, да гледат той. Тя му каза така. Лично аз бях вкъщи, чух и тя му вика така. Пейчо, ти, Леле, ще ги докараш тая хора. А между тая хора има хора, които вика не са хора. Ти, вика, не идват тук за хубаво, вика. Тие ще го крадат и комизните, значи иконите. Така хора не трябва, вика, да са тук в селото. Нашите икони, които бе ги няма. Оригиналните икони. Го крадах ги първия път. В Елхо ги намери един наш човек случайно. Тия наши икони красиви бяха, колко добре красиви, като ги видеше облеклото, като ми турят. Те да ти е драго да гледаш сам при нея, да седиш и да гледаш. Втори път ги откраднаха, край вече не са намерили. Икони с сребро, не са носили, тежаха. И като ги носиме по село, се сменяме на 3 места. Децата се учат в Царево. Втори клас го изкараха. Ние, младите се издигахме, защото вече, нали, работа няма. И отида, всичките си направихме къщи в Царево. Те бяха си направили тук, в Българи, и си остана тук. И сега де е народът? Сега. Де всичките по другите държави. Няма ни народ, нито в... В село Събяна най-младата, една. Тя, освен тя да стане нестинарка се. Да държи. Защото не може да върви. Той ще даде сила. Той ще даде сила. Най-млада съм я. 2 по-възрастни от мене има, аз съм 44-ти. Може да ти помогне Господ да те направи нестинарка. Да ми върне децата. Като сега и си казва, да няма де да идеш. Нема. Тако добре ни е телевизорът. И сега изказвам какъв голям род имам. 3 дъщери, женени, 7 внука и 3 правнука и я да съм самичка. Да седиш, да няма с кой да си продумаш. Телефоните. Сутрин като съмне и вечер в 9 часа трябва да проверим дали сме живи една на друга. Проверка си правим, примерно да видим се обади или няма ли, защото тя тук е сама. И аз се проверявам. Коя имаме една баба. 22 набор. Да. Тя се държи. Кукреките. Държи се бабката. Здравейте, заповядайте. Са стари хора. Седнете, нито така прави.
Да са майтапувате. Не има майта. Вие ще устарете. Слушай сега, ще имаха мене, че съм най-млада. Здравей. А пък сега ще се имате като не са. Веленко, отгъне сме се видели. Моето не се казва. Вярвам го, за Господа го вярвам, че това всичкото стана от Бога, е нареденото и за теглото да се тегли, и за хубавото да се кара. За всичко. Ако не е Бог, нали гледаш, добитъкът какво нещо са. Какво леле искаш? Китка ли искаш? Какво леле? Добре, дойде. Сенито, сене едно е. Георги ли е? Айде, знай, той е само голям бей. Тебе що не те прехвата? Защото това е една. Ако каже Господ, веднага ще репнеш. Това си е от Бога определено на хора. Той си има хора определени. Тие ще го видите за утрешника, дойде един. Той е не е много сор човек, ама гази огънат. Ма защо, как го гази, не знам. Паричко, има един, там дават пари. Това са платени сега нестенари. Нашите нестенари едно време бяха истински. Това са хора платени, взимат пари, за да играят в огъня. Правят мажат си краката с най-различни неща. Де да ги знам какво правят. Важното е, че не е истинско. В Царево ходихме на фестивал и играеха там в огъня. И ние като играехме хорото, защото хоро, накрая се играе хоро, ние с носии тук бяхме в Царево, и като минаваме от тук в някаква кал се забъркахме. Сухо, нали, времето, хубаво. Забъркахме се в някоя кал, нали, аз като минавам бъркам и подминавам в другата страна, пак другата страна. И тогава си го такова, че тия хора си имат на места, където да стъпне, да се намокри и да се натрупат краката отдолу с пръст, нали, с тако, и премине до другата страна. Там има пак. И пак си го угаси. И така, ще заобиколи до другата страна. И там има, и така. Лъжливи работи, разбирате ли? Не е истински нестенарлък. Не има сила. Силата била към Гърция вече. Тая, дето прифащаше нестенарите. Той и оттам, там повечето нестенари бяха от Гърция. Ама тук ние в Българи, нали, имахме няколко човека. Тие две баби, дайте баби, и той дядо Киро ли играеше? Дядо Киро. И той влезе няколко пъти, ама това беше истинско. Аз съм внучка на баба Златка. Да, на младата баба Злата, нестенарката, съм внучка. От дъщеря. Нямам нейната сила. Тя, когато стъпнеше в огънят гаснееше. Въглените черни. Черни става. Да, той нещо друг ден тя пареше както пари нас. Като застанеше, нали, нещо да ни готви, нали, на печката, нали, огъня, тогава имаше ужаци на това, нали, така, пари като нас. Но на този ден тя изстила като змия. Толкова, вика, силна се чувствам, че камъка, вика, да стисна вода, вика, ще пусне. И изпада в някакъв транс, който, нали, е неописуемо. Само Господ и Свети Костадин може да преценят какво е това. И аз се попитах, викам, бабо, викам, не те ли пари, викам? Тя ми вика, не вика ка баба, не ме ка пари ка. Свети Костадин, вика, мина, вика, пред мене, вика, с една кофа, вика, вода и ми гаси, вика, въглените. И я, вика, тъпче ка по угаснели, вика, въглене. И не ме ка пари. Как са угаснели? 3 биловски коля, дърва са горяли, жар до тука, чукманите им се влечат и не горят. Не горят. Чукманите им се влечат в огъня. Не пламват. Кърпата пада.
Пада кърпата в огъня, не гори. Няма нищо. Както е паднала, е така. Не изгаря. Този ден, когато е на 3 юни, тя става платно. Платно. Бяла и жълта като лимон. Физиономията е съвсем сменена. Все едно, че не беше тая. Да. Майка ми никога не отиде да гледа баба ми като играе в огъня, в жаравата. Никога. Вика, аз не мога да гледам. Вика, майка ми как, вика, вилнее, вика, из огъня, вика. Не мога, вика, жал ми е. Събуваше си платненките и влизаше в огъня. Няма нищо мазане да се мажат краката. Няма такива работи. Събува се както обикаля, събува и влиза веднага. Просто няма търпение да започне музиката, нали, която с тая музика те влизат вътре в жаравата. Те имат особен вид. Имат едни сини очи като стъклени. Доста сухи и изпити. Когато са прихванати, т.е. когато Бога е в тях и те играят, за да се освободят, виждаш ги, че гледат, но знаеш, че погледа им е обърнат навътре и са изключително силни в този момент. Не е добре да си на пътя. Буквално съм виждала как с едно махване на ръката отхвърлят яки мъжаги от пътя си. Слушай, не всяка една черква е против нестинарите. Аз ще кажа един случай. Аз, защото варя курбани, както да е. Отивам, нали, да варя на един човек курбан. Беше пости. Хората казват така, ние ще сварим боб, ще сварим и курбан. Попа наш какво ми каза? Служи ми кай, вика, 2 буркана курбан, пък аз, вика, като си отида, вика, в къщи, вика, ще си помисли. Значи пред хората не едем, що сме попове, що сме много вярващи, нали? А вкъщи, като си отиде, той ще знае какво да прави. Тъй, че поповете не вярват на това нещо. Поповете. Те мислят, че те са след Бога. Не. Те не са след Бога. Защото кой поп е влял да играе в жаравата? Никой. Те за това ги ненавиждат. Защото след Господ са нестинарите. Защото Господовата сила и на нестинарите силата никъде няма. Някъде е поп, някъде е коше и владика, какъвто да е, но той няма тая сила. Силата я няма. И за това те мразят, те ги ненавиждаха нестинарите. А гледаш, какво става? Навсякъде говорят за нестинарство. Навсякъде. Нека един поп да се събуе. Нека да се събуе, нека да влезе в огъня. Да го видят. Кой ще е този поп? Спомням си 90-те години, когато полагаха асфалт. Трябваше да водя истинския битка, кръга да не се асфалтира. Дори си разменях с тогавашните управници по медиите остри думи. И това съм отразила и в книгата си, и в една статия, че просто там, този свещен кръг, където се прави огъня, не бива да бъде асфалтиран. Не само заради
това, че някога може отново да се появят нестинари и да играят, а защото е важна земята. Земята – олицетворение на великата богиня майка Земя. Защото кръга, нестинарския огън, в кръга всъщност е отражение на космическия огън на Слънцето върху Земята. И там става съединяването между тези две начала, между огненото и земята. Нестинарската обредност е свързана с култа към Сабази, към Бога Слънце и към великата богиня майка. А както вече казах, огънят нестинарски е земната проекция на Слънцето. Тоест, нестинарите, като влизат в огъня, те са в съприкосновение с Божеството, което всичко знае, всичко вижда, и напред и назад във времето. Дори в ранното християнство Христос е изобразяван с слънчева корона. Самия Константин Велики е със слънчева корона, дори има такава негова статия в Константинопол, така изобразени върху монетите със слънчева корона. Тоест, това е непобедимото слънце през римската епоха. Нестинарите вярват, че ако се пипнат свещените места, свещените им топоси, на вяра ще настъпят нещастия. Не само за хората, които извършват тези деяния, но за всички ни. И дори до ден днешен се разказва как е унищожено курбането, т.е. специалното място, където се е извършвала кървавата жертва, кървавото жертвоприношение. То е там, където е сега Хоремаг, магазина, край площада. Той е дядо Киро, дето каза, мазни му казваме ние, той предсказваше. Значи и каза, там като направиха дете сега пивницата, магазина, той предсказа пръв. Каза, че там кръв ще се пролива, вика, и човешки живот. Заклаха внука му. Заклаха внука му. На това място е имало заградено пространство и там е извършвано жертвоприношението. Сега го извършват зад Конак, но това е постфактум. И когато решават да построят тази сграда, нестинарският тияс, т.е. групата на нестинарите и въобще на вярващите, се противопоставят, но тогавашният кмет, това е било 50-те години, казва не, бута курбането и построява тази сграда и случва нещастието. Там на стълбите неговия син е убит с нож. Т.е. принесен е в жертва, боговете си отмъщават. Затова, че най-свещеното място, което се пази винаги сакрално чисто, тъй като там всъщност се дава кървавата жертва на Свети Константин, а той за нестинарите е равнозначен на Бог, всъщност това място е унищожено. Така че трябва да се внимава какво се върши. Всяка грешка в обреда води до нещастие на самите хора, които я извършват, или за цялата общност и дори за целия ни народ. Между другото, всичките предсказания на нестинарите до едно са се сбъднали. Аз съм ги проследила, тези, които са документирани. Всички до едно. Предсказано е всъщност края на династията. И това предсказание е засечено многократно, още от Арнаудов. Край на династията е предсказано от нестинарката и тя отива при Бакалина. Единственият грамотен в село българи. И тя казва какво
какво видение има, че кръв ще се лее, че всичко, което се случва с царската династия, смъртта на убийството на Кирил, изгонването на царското семейство. И тя го разказва. И общността нестинарската и селото се събират и решават единствения грамотен Бакалина да напише на царя. Но той не го е направил. Интересното е, че още преди 9 септември Арнаудов записва предсказанието. Още по-интересното е, че той не го споделя с Борис III, въпреки че са приятели. След 9 септември, след всичко, което се случва, това предсказание е документирано многократно, включително и от мен, и от професор Нейкова, и сега го разказват. Как и въобще, че държавата ще върви зле. И предсказанието гласи, че може да се избегне нещастието, ако царя даде едно деначе, т.е. бик на 3 години, жертва. Т.е. направи дар и се жертвопринесе на свети Константин и Елена. И в книгата "Огън и музика", макар и в бележка, аз си позволих да кажа, а тогава пак бяхме в криза, няма ли да се намери управник да даде тази жертвата, страната ни да тръгне на добре, защото се предсказва лошо не само за семейството, а и за България. Когато Симеон II се появи в България и преди изборите, беше направено дарението за 3-годишното деначе. Те не казват кой го е дал, но всички знаем, че той е дал дар, за да се надмогне лошата прокоба. Но те сбъркаха жертвоприношението. И тогава си спомням, че на много хора казах, сбъркаха жертвоприношението, няма да върви и това правителство на добре, няма да успеем. Смяха ми се, но знаем какво се случи. Всички. Просто, когато не можеш и не знаеш да извършиш един обред, по-добре не го прави. И според мен, много обреди объркахме заради така наречения културен туризъм. Сега всеки играе в огън, къде ли не по кръчми. Звънците на кукерите дрънкат през цялата година, а ние знаем кога играят кукерите и сурвакарите. Но сега гонят злото. Въобще не е това предназначението на кукърската обредност. Апропо, нестинарите са отговаряли за кукерите в Странджа. Те се отговарят в Гърция за кукерската обредност. Не може така. Не може обреди, за които се е вярвало, че ни вписват в космоса и трябва да донесат доброто на социума, да ги правиш без смисъл, когато реши някой. Кмет, министър, организатори на разни мероприятия и така нататък. Или платили си туроператори. След 9 септември 1944 година властта решава да превърне нестинарството в туристическа атракция и така да унищожи неговата сакралност. През 60-те и 70-те години става модерно във всеки ресторант на Балкан турист по морето да има и нестинари. И днес така нареченият главен нестинар на село Българи Михаил Георгиев играе в спектакли, които са жива подигравка с обреда. Здравейте! Казвам се Иван Георгиев и съм известен нестинар. Баща ми се казва Михаил Георгиев и е главният нестинар в родното място на нестинарството село Българи, община Царево. Пиша по конкретен повод и ще бъда много благодарен, ако ми помогнете с нужната ми информация. Имам идея да направим нестинарски танци в Барселона. Имаме финансиране и искаме да го правим целогодишно. Ще наемем хале в околностите на града, ще сключим договори с местните туроператори. Имаме опит и ще го направим професионално.
Искам да попитам, има ли някой във форума, който може да ни даде инфо за някои от стъпките за реализирането на проекта? От своя страна ние ще се ангажираме да използваме само хора от българската общност и да дадем възможност на много предприемчиви българи да спечелят чрез нас. Да спечелят чрез нас. Чрез нас. Да спечелят чрез нас. И истински несценарики нема. Сега аз през мое време признавам за несценарии Денката от Бордило и Веса. Тая ги признавам и един Мишо ги играе, ама Мишо няма хубава така стройка да играе. Пък иначе в огънят държи най-много от всички. Мишо. Не изпитвам вече никакво желание, нито психическо такава настройка. Просто толкова много несценари играят вече, несценари в кавички ги слагам в огъня, че е толкова пренаселено. Просто човек там, когато влезе и му се очетява даже и да стои и да ги гледа. В смисъл, говоря за нас, местните, които сме тук, извинявам се, но когато 5, 6, 7 човека влязат вътре и стане някаква бърканица и нарушава се ритуала. Всеки върви където си иска и прави каквото си иска, без да се съобразява с, че тук има някакъв ред, тук не трябват някои работи да се правят. А всичко трябва да е по регламент. То не е регламент, то си е просто една традиция, Една традиция, която всичко се върви. Има си точно определен ред, когато точно се съберат хора от всички краища на България, защото тук играят хора от всякъде. Няма го усещането на това, няма го усещането която беше. за един чист и свят ритуал. Просто всичко вече е някаква хамалогия, точно типичен панагир, както го казваме ние. Въпросът е да има много хора, да има масовост, което е много грешно, голяма грешка, грешно разбиране. И това проваля всичко. Ами губим го. Нема го. Няма наследници вече. Няма наследници от тия хора нашите. Гошо наш, нали влезе унук на тая баба Злата. Унукът на баба Злата. Ма той не че го прифана ми пиян. Влезе и изгоряха му краката. Влезе една година тогава, преди 2-3 години ли бе, повече ли беше. Помня го, като влезе, изгоряха му краката отдолу. Тогава си помислиме, може пък и да му наследство, нали, защото баба му играеш. Обаче нищо, пиянска история. Мина, изгоряха му краката и толкова. Това се прекрати вече, няма го нестенарството в България. Гърция имало нестенари. Аз съм допускана в закрит тяс. Закрит значи такъв, в който не пускат външни хора, не пускат телевизии, фотографии. Закрит тяс в Гърция. И когато попитах докъде мога да публикувам, а те знаеха, че пиша книга, това беше точно преди да завърша книгата, аз дори я забавих, за да вкарам този текст. Интересното е, че те ме повикаха по телефона. Не знам как, намериха номера. За зимния Свети Атанас позваниха вкъщи. Но аз отидах и бях допусната. Много ми завиждаха всички, гръцките ми колеги, българските ми колеги, да не говорим за различните оператори, че мога да присъствам на нещо, на което те не могат. И аз почтено попитах, докъде мога да описвам. И телетарха, или Питропа, както го наричаме тук, ми каза, ти ще прецениш, ти знаеш. Истината е, че не всичко съм споделила и няма да го споделя. Защото аз наистина вярвам в силата на тези хора.
топос на вяра, включително и нестинарските места на вяра, топоси на вяра, както ги наричам, носи сила. Но те са неизменно свързани с човек. Вярата е, че човек е част от космоса, а не се противопоставя на природата. Той е част. Силата е тогава сила с главна буква, когато мястото и хората са заедно. Затова е безсмислено да се играе в боянското ханче върху огън. Там просто мястото го няма. Намираме се на едно от най-святите места в Странджа, местността Голямата язма или Влахов дол. Характерно е, че след дълги години на прекъсване на обряда на това светилище през 1941 и 1942 година, през 2005 година, със съдействието на Валерия Фол и с основната дейност на дирекцията на Природен парк Странджа, се възстановява този обряд. И в първите години интересното беше, че все още, макар и замиращо населението на нашия край, имаше млади хора в тези 5 нестинарски села. Кости, Българи, Кондолово, Граматиково и Сливарово. И от всяко село имаше тъпани гайда и беше много интересно. За няколко години обаче, така да се каже, населението намаля, почти устаря и няма млади хора, но въпреки това потомците на тези общности продължават да идват и всяка година все нови и нови хора и техни познати идват и се възхищават на възраждането на тази традиция. Всички нестинари извеждат произхода си от Голямата язма и от един корен. Затова са братя. И българоязичните, и гръкоязичните нестинари. Иконите са направени от дърво-близнак. Тоест, един корен, 2 клона. А близначният култ е много силен в района, нестинарския район на Странджа и не само. Дори по стари разкази нестинарския огън се е палял от жив огън. Живия огън се пали от братя-близнаци. Те трият пръчките, за да се запали живия огън. Така че близначният култ е силен. Да, те се извеждат произхода от Голямата язма или Влахов дол, както го наричат. Там има една местност юрта, наистина има старо селище и всички оттам са тръгнали. Казвам се Горан Стефанов, от Ямбол съм. Работя в исторически музей професор Александър Фол в град Малко Търново и се занимавам с Странджа, с нематериалното културно наследство, включително и с нестинарството. Това е един много дълъг процес, който започна преди няколко години, може би повече от 7 или 8. И постепенно започнах да вярвам в тази обредност, в тази вяра, във връзката, живата връзка с светците. Трудно е да говоря за това първия път, когато почувствах тази сила, тази вяра. Всеки път е нещо ново, всеки път общението с светците е различно. Всеки път има все по-близко общение с светците в различните периоди, в различните дни от съответният цикъл обреден.
Ние почитаме не само Свети Костадин, не само Света Елена, ние почитаме и Света Марина, и Свети Илия, и Света Богородица, и всички светци, които в нашата българска обредност се наричат огнени светци. Тези светци ние вярваме, че са патрони на нестинарите и общуват пряко с нас. Всички нестинари, идващи тук в последната неделя на май месец, който се нарича Костадински в Странджа, отиват при голямата язма, носят своите икони, за да ги окъпят, с цел да се ревитализират от водата и наричат мястото Родина. Правях теренни изследвания за първи път, свързани с нестинарството. Тогава една жена просто ме припозна. Просто ме припозна и каза: ето го, този, който отново ще наследи ритуала. И съответно, аз тогава не знаех какво точно ми предстои, не знаех какво ще стане, но жената се оказа права. Жената е от Странджа и тя е моя кръстница от село Бродилово и е една от най-възрастните нестинарки в Странджа. Веса, да. Тайното знание или тацитното знание си остава тайно. Аз няма да го кажа. Тайното знание е общението с светците. Отново казвам, нестинарството не е играта върху жарава без да изгаряш. Нестинарството се състои в това да общуваш с светците. Има нестинари, които с години не са играли върху огъня. И това не ги прави по-малко нестинари от всички онези, които влизат в огнената жарава без да изгорят. Нестинарската общност се наричат братя и събратя не само заради легендата, заради голямата язма, а и заради общата вяра. Братя ставаме тогава, когато имаме единна вяра. Единна вяра в нещо, не само в светци или в Бог, че вярваме в нещо искрено. И тогава се превръщаме в братя. Всички ние се наричаме братя помежду си, защото ние споделяме една вяра, една обредност, едно културно наследство, което от 2009 година влезе в ЮНЕСКО, като нематериално културно наследство на света. Казвам се Тодор Димитров Браяновски. Роден съм и израснал в село Сливарово. Старото име е Кладара. Едно малко селце, което се намира на самия бряг на река Резовска. В моите спомени беше сравнително голямо за Странджа село, някъде около 700-800 човека. Това говоря за годините около 60-та, 1960. След това започна разселването. В момента живеят 10 човека там, като само един никога не се е изселвал. Всички други са се изселвали и след пенсионирането се върнаха. В рамките на 10 години първо затвориха училището, защото аз си го спомням, беше пълна прогимназия. До 8 клас имаше. Брат ми завърши 7 клас и поради липса на ученици затвориха 7 клас, остана до 4 клас. Аз съм един от последните, които завършихме, на шега казвам, в Сливаровския университет, смесена паралелка, и ако целото бяхме 5 ученика, 5 бяха и от заставата, от военните, от граничарите, и там до 20 ги допълваха циганчета от катаржиите. Поддържаха 2-3 години училището, след това всичко западна и едно село без училището е обречено.
Аз съм вече в село Кондолово. В село. Не съм от селото, но съм в. Съзнателно, най-съзнателното ми идване в сърцето на Странджа е това, че аз дойдох в село Кондолово, където има 5-6 жители. Водят са 8, но според мен са 5. Жителите на село Кондолово, към които съм и аз вече, дойдохме тук на това свещено място. Свещено място за цяла България, бих казал. Най-отдалеченото, бих казал определено и най-свещеното място, което, слава Богу, са възстановени ритуалите. Има едно хубаво връщане към корените. Тук е сърцето на Странджа. Трябва да чуете музиката, трябва да видите блясъка и сълзите в очите на хората и трябва на всяка цена да чуете песните. Музиката говори най-изразително за космичния разум, който тук присъства. Имам една каравана стара и имам цялата тази Странджа с нейните дървета. В Кондолово е тази странджанска зеленика, където има екопътеки и където вече с рейсови идват от цяла България да видят. Защото когато са открили зелениката, професорът е нарекал мястото, това е истинската колхида. Има зеленика и в Кости, но истинското място на зелениката е един северен дол в Кондолово и ние му казваме колхида. Тази къща, която купих преди много години при социализма в Фазаново, по много странен начин, но това е дълга история, тъй като аз съм се готвил да се пресела в планина, но не очаквах, че тази планина ще бъде Странджа. Просто тя ме извика, стана по чудноват начин, че аз успях да си взема една стара къща и се оказа, че съм я купил от внука на последната истинска нестенарка баба Нуна, за която съм чел интервю от професор Михаил Арнаудов, 100-годишния професор. 25-та година взето от тази нестенарка, която е била като Ванга и пророчица, предричала е. И съм говорил с него, защото тя е била и в моята къща, която в последствие взех. И той ми каза, това беше голям огън, целият площад запълнен с огън. А баба правеше в огнището в Фазаново пита. И едно въгленче опари по крака и тя извика. И аз казах, бе бабо, ти в огъня газиш и танцуваш, а от едно въгленче се оплаши. А тя му отговорила, да не съм луда, бе баби. Пред мен върви светията и лиска с харкумата вода. А харкума е котел с вода. Той като лисне, аз стъпвам в огъня там, където той е лиснал. Освен изпадането в транс, явно е имало и видения на истинските нестенари. Истинските нестенари са газили огън толкова голям, който може да разтопи метал. И не им се е случвало нищо, дори на дългите фустани. Дори една от бабите е падала, ми разказа внука, е падала с иконата, станала, изтръскала се и продължила. Огъня не ги засяга. Нестенарството е един обряд с 3 мелодии. Първата, когато се отива до аязмите и се обикаля църквата. Втората, когато е нестенарския танц. И третото, когато е нестенарското хоро. Тези 3 мелодии са различни и те въздействат върху психиката на човека. Въпреки че е имало преселения, от изселване, от тук и прииждане, винаги като подкваса, като мая си е оставал обрядите на траките и в него има залегнали много езически елементи. Най-силно изразен този елемент е при нестенарството, при Яневото боле, защото тук не е Еньов ден, а е Янев ден. Танца, който се играе, нестенарското хоро и Кирилинчице Момнене, това са само тези единствени 2 хора, където започват с левия крак, защото те са свещени. Тук с левия крак започват само обрядните хора. Тук са били открити
Първо светците, които са казали на хората да съберат голям огън, да играят върху него. Тук свети Костадин, който е патронът на нестинарите, се е крил. Тук е мястото, на което е идвал свещения Елен и който е лягал сам за курбан. Но един ден хората не го изчакали да се почине, убили го твърде бързо и от тогава той е престанал да се явява. Може да почувстваш силата, може да почувстваш енергията, може да чуеш повикът на светците, но този повик ще те доведе в Странджа неминуемо. Няма я голямата язма никъде другаде. Няма я тази свещена вода, този свещен извор го няма никъде другаде. Той е тук в Странджа. Всички тези параклиси, всички тези манастирчета, които са в Странджа, ги няма другаде, които са обожествявани от нестинарите, които са почитани от нестинарите. Просто ги няма другаде и то не може да съществува другаде, освен в Странджа. Аз вярвам, че нещата ще се оправят по волята на Всевишният. Вярвам, че младите наистина ще започнат да се завръщат, дори да не е за постоянно, дори да е само за почитането на празниците, но аз съм уверен, че това ще се случи. Ние забравихме корените си, но слава Богу, има връщане към корените. Възстановения ритуал тук. Нищо, че огъня не е такъв голям. Все пак това действа. Малко по малко, стъпка по стъпка, ние трябва да си спомним кои сме. България е посланник на космоса. Не случайно и родопската песен отиде с Вояджера. Там, откъдето е дошла. Нищо не трябва да става на сила. Това е повик на сърцето и всички трябва да изчакат, когато планината ги призове. Аз успях да се събуда по-рано. Дойдох и съм безкрайно благодарен на съдбата, че ме прати в това красиво място. И докато се извършва обредност на голямата язма, ще има нестинарство, поне аз така мисля. Село Българи ревнува голямата язма, но те са тръгнали според митовете оттам. И ако наистина вярват, не е умряло там нестинарството, те трябва всяка година наистина да ходят на голямата язма, както ходят другите села, в които е имало нестинари и се знае, че произхождат оттам. Много интересно, легендата за свещения бик е съхранена, например, в Кондолов. В Кондолово отдавна няма нестинари, те ходят там обаче, защото може боговете да изберат някого. Ходят, поддържат си свещения извор край селото с коначето. Там е най-архаичният вариант в Кондолово. И те са съхранили разказа за бика, който е без козина, но с златни рога и копита. Така както ви го описвам, изглежда точно като биковете в тракийското изобразително изкуство
или като сребърния бик, който е бил закопан под свещения път в Делфи. Той е от сребро, с златни рога и златни копита. Горани, ела душица! О, чакай, че и друг виждам! Чакай, че и друг виждам тук! Миличко! Академията е българи. Защото това е много древен ритуал, който е за здравето и щастието на хората. И те знаят как се пали огънят, как се разцила огънят и кои трябва да влязнат вътре и как го играят. Не е въпросът да бягаш по огънят от тук до там и обратното, да резиш километраж в час. Затова, че те най-точно могат да изберат кой е нестинар и кой не е нестинар. Те са академията. Защото има нестинари, които играят по заведенията. Но тези хора толкова много, дето играят по заведенията, един не идва тук да играе в този огън. Да види какво значи огън. Нямах с какво да дойда. Пенсиите ни са далече. Аз съм без мъж, с една малка пенсия, но благодарение на тези момичета отидаха в една моя приятелка в хотелът на гости. И вика, знаеш ли, ние там знаем една жена, че има, която играе в нестинарски огън. Може ли да не запознаеш? Тя вика, няма с какво да дойде в Българи. И те викат, веднага сутринта са тръгнали от София, дойдаха в Бурдило, взимаха ме и ме докараха тук. И сега двечките жени казаха, чакаме те да те изведеме. Просто като че ли самата светиня ги призова да попитат, да разберат, за да ме докарат и тук. Много съм им благодарна и много съм щастлива, че 30 години съм по огневете в България. Дори когато мъжът ми в септември почина, на другата година пак играх. Една година не съм отсъствала от тук. Една година не съм отсъствала. И тази година ми беше под въпрос дали ще дойда, защото нямах превоз. Слава Богу. Слава Богу, дойдах. Няма случайни неща, като че ли. Вие на мен ми зададахте отдеве един въпрос, сега ще играеш ли в огъня. Това не се казва ще или ще мога. В последният момент можеш да разбереш. Основата е психическата нагласа на организма. Нямаш ли психическа нагласа? Мерси. Не влизай, защото аз както съм с диабет, влизам в огънят и радвам се за това, защото на краката ми няма никакви белези. И не ми оставят мехури. Защото един диабет, едно малко захапване отдолу от въгленче, значи кракът ми е 100% рязан. И аз не знаех, че го имам. Играя в огънят, обаче преди 2-3 години вече малко ми е страх. И този страх вече ти психически не можеш да се направиш настройката за огънят. Има сила в тях, която ги кара да влизат в огъня. Може ли един човек, който няма транс в тялото си, да влезе вътре в жаравата? Не може. Той ще изгори. Беше Константин и Елена в 80-те години. Гледах нестинарките, като играят в огънят и аз ми беше много интересно. И както сега на мен ми задават въпросът, ти като влизаш в огънят, с какво си мажеш краката? И аз веднага ми дойде на къл, сигурно се мажат с нещото влизат. Сега това грешно ли беше, не беше ли грешно, от самата температура ли, или си беше предначертано, защото според мен всяко един си има мисия, с която идва на този свят. На мене ми стана много лошо. Там на самият огън. И умирах. И ме закараха в аязмото долу.
И седях, вътре седях. И в един момент дойде една възрастна жена и казва: слушай, детето ми, какво ще ти кажа? Това беше жена от българи. Ти, като си толкова студена, толкова леден, ти ще станеш нестинарка. Аз това нещо не мога да го проумея, не мога да го разбера. Действителност ли беше? Видение ли беше? Или много време минало от тогава от бабата? Не знам. И започнах да минавам край огънят. И тук имаше долу на язмото, тук ние правихме нестинарските игри. Свиреша музиката и викам: чакай бе, тя като ми каза, що да не опитам. И като прибягах през огъня, ама бягане. В София, ако ме видяха вив, нищо не струва ние, дето бягат на бързи разстояния. Викам: краката ми са студени. Преминах вторият път, не усетих топлина. Като преминах третия път вече, ми остана такова разстояние, което трябва да го вземеш на 2 крачки. Значи тази крачка, която беше тук в този огън, другата излизаше. Топ, отдолу ме хорчетата цъфнаха на единият ми крак. Минаха както и да е. И аз си помислих, че това нещо, всичкото е случайно. На другата година кметът ми вика: айде, ще играеш в огъня. Тази година правим ние панаир на Свети Пантелеймон, първата седмица на август. Викам: кмете, не бъркай нещата. Да, беше случайно. Да, ама не бяха случайно, като се свири музиката, особено тук в България. Петко Ангьозов, Георги Димов и тъпанът, който бие. Вие ще ги чуете тая вечер, че и който не е влизал, и той ще влезе в огънят. Трябва да чувстваш музиката. И аз вярвам, че нестинарството не е случайно. И аз вярвам в Бог и всеки ден към благодати Божия, че днес ми подари един хубав ден. И това защото сме гости на този свят. Всички сме гости на този свят. Трябва да се радваме на всичко, каквото расте около нас и да бъдем много, много добрички. Дава ми сила. Дава ми сила, за да съм здрава през цялата година. Просто вярвам. Вярата ме крепи. Това е. Янка иска. Тъжно е, да, изчезва, защото и хората изчезват. Поколенията ги няма, които са били на времето. Младите не искат да възприемат. Няма на кого да се предаде. За съжаление, дано да се родят по-млади, за да можем това, което сме запомнили, което го правиме, което ни е предадено от нашите деди и прадеди, да можем да го предадем и на по-младите. Дано да се родят такива хора, моля ми се. Ако им намерят работа, може да се завърнат, но за да се завърнат младите, трябва да има работа. Няма работа. Младото какво да прави? То трябва да се прехранва. Янка майка си не слуша на панагирето отиде. Сила има. Има, винаги е имало. Но трябва да вярва човек. Ако не вярва, сила няма. Я кажи ми, облаче бяло. Малкото село Българи и голямата България, като капката и морето. Търсят се и взаимно се съдържат. И в капката и в морето има еднаква сила – Господевата. Така както и в човека, и в рода и родината му, силата също е една.
Човек може да управлява тази сила, но само ако има знанието за това. Ако е духовен. Защо загубихме това знание? Защо поставихме нестинарството в туристическа витрина? И днес като перце се люшкаме в световния океан от противоречиви и червиви идеологии, интереси, злоба, мъст, петрол, кризи и покупко-продажба на ценности. Силата е тук и тя един ден ще ни повика. Но докато чакаме, да не стоим с кръстени ръце. Нека първо да си оправим пътищата до всяко кътче на родината, защото тя е осеяна с резервуари на енергия. Да направим възможно завръщането на младите и в Странджа. И нека запалим по една свещ не само в занемареното училище в малкото село Българи, но и във всяко порутено училище в голямата България, като покана към всички българи да се завърнат. Винаги има начин как да вдъхнем отново живот народното училище. Ако всички, тези, които сме тук, и тези, които са пръснати по целия свят, се обединим в това желание, България вече няма да е същата. Повярвайте ми, силата е в самите нас. Живи здрав, че тук си ме видяло. И носи много мина, мъничко стана, наближава